Уважаеми зрители на Диема Спорт, здравейте и добре дошли в столицата. Стадион Александър Шаламанов ще бъде арената на последната битка в днешния много богат на български футболен ден в нашия ефир. Пореден епизод на едно от най-старите съперничества изобщо в българския футбол, което изправя един срещу друг Славия и Ботев Пловдив. Два отбора, които макар да не се намират в челото на класирането, спокойно бихме могли да кажем, че са тимове в много добра форма, тимове, които играят приятен, офанзивен, резултатен футбол, така че всички предпоставки за интересни 90 минути са на лице. Видяхте реферския състав за днешния двубой. Волен Чинков е главен арбитър, Денис Соколов и Димитър Русев са негови помощници, Християна Гутева четвърти съдя. А за системата ВАР ще отговарят Васимир Елхатип и Петър Митрев. Някои интересни новини относно стартовите състави на двата отбора. Разбира се, някои интересни фигури в трибуните на стадион Александър Шаламанов. За тях малко по-късно в хода на двубоя. Славия започва в следната 11-торка на вратата с номер 21 Светослав Вуцов в отбрана. Ертан Тумбак от дясно и Ивайло Марков от ляво. Венцислав Керчев и Велко Еленкович като двойка централни бранители. Пред тях ще действат Ерол Дости и Кристиан Стоянов. По двата фланга Галин Иванов и Тони Тасев, а Иван Минчев ще опитва да захранва с достатъчно наброй, достатъчни като качество топки централният нападател Владимир Николов. За Ботев Пловдив Душан Керкес залага на Матвей Игонен, на вратата в отбрана Джеймс Ето, Антуан Конте, Атанас Чернев и Константинос Балуянис. В средата на терена традиционната двойка вътрешни полузащитници Антонио Перера и Янис Карабелев. По двата фланга Самуела Кери, Ехидже Лукаки и Велин Попов с капитанската лента зад централният апарател. В днешната среща Мартин Секолич. 23-я кръг започна много интересно, с много резултатни двубой. 10 попадения в първите 3 срещи. Пожеланията от мен, Георги Ников, са и Славия и Ботев да продължат с тази, с много сериозни амбиции за така важната 7-ма позиция в крайното класиране. Разбира се, Ботев, припомняме, е и полуфиналист в турнира за купата. Но гостите отново играят с топката в средата на терена. Тя е върната към Джеймс Ето, Антуан Конте с малко повече пространство пред себе си, което веднага централния бранител опитва да превземе с топка в крака. Балуянис отляво. Лукаки, дали няма да шутира? Ето го и първия точен удар. Още в петата минута Ехидже Лукаки изпробва концентрацията на Светослав Вуцов без особени проблеми за младия страж от рамката на вратата за Славия. Много Ботев по-настоятелен при борбата за спорната топка. Стартът на двата отбора през календарната 2023-та. Но към Галин Иванов много хитро е това изпълнение. Шанс за Славия. Тумбак достига до топката в наказателното поле. Тони Тасев след това. Няколко случая, в които Ехидже Лукаки успява да се намеси в последния такъв, обаче очевидно топката е докоснала ръката му. Дуспа за Славия още преди да са изтекли 10 минути от началото на двубоя. Претенциите в лагера на гостите не са никак сериозни. Това ме кара да мисля, че тук главният арбитър Волен Чинков много добре е успял да види ситуацията и топката наистина е докоснала ръката на Ехидже Лукаки. Гледаме и повторението. Лявата ръка на лявото крило на Ботев не бе на правилното място. Спря движението на топката. Струва ми се дуспата. Няма как да бъде отменена
Тони Тасев застава зад топката в опит да отбележи своя шести гол от началото на сезона. Тони Тасев срещу Матвей Игонен. Удар на Тасев, 1-0 за Славия. С достатъчно сила, с достатъчно точност, без никакви шансове за Матвей Игонен. Началото на срещата е повече от добро за домакините. Естонският страж на Ботев успя. Попов сам ще изпълни неговия удар. Ето го подаването. Керчев този път над всички. А Кере достига до топката. Шанс за Ботев. Намеса от Светослав Вуцов, след което топката отново е изчистена. Централният нападател на Славия вече на крака и се придвижва в предни позиции. Тук обаче, където е пратена топката, но Владимир Николов липсваше. Секолич. Ивелин Попов. Задържа топката. Ивелин Попов намира в дясно. Ето, който подава опасно. Ето е най-добрата възможност за Ботев. Мартин Секолич на края на това подаване от дясно. Струва ми се, действието на Джеймс Ето изненада бранителите в бяло. Зад гърба на бялата защита, в зона, в която и Светослав Вуцов нямаше как да се намеси. Дали не си попречиха Мартин Секолич и Ехидже Окаки в крайна сметка. Отново Ботев печели много бързо, много леко изритената от Вуцов топка в предни позиции. Въпреки преднината на своя тим, струва ми се Златомир Загорчич няма как да е до край доволен от това, което Славия ни показва в първите 30 минути. Стилът, който Загорчич обича да практикува, включва много по-сериозно, много по-трайно задържане на топката. Разбира се, съвсем отделен въпрос е и доколко съперникът ти позволява подобни неща. Още един шанс за Ботев. Абсолютно същата развръзка обаче. Една от малкото такива изобщо през първото полувреме. Конте. Грешка от Конте. Ето го и последния съдийски сигнал на първата част. Атанас Чернев, Антуан Конте и Константинос Балоянис. В средата на терена Янис Каравелев и Антонио Перера. По двата фланга Самуел Акери, Ехидже Окаки и Велин Попов действа зад Мартин Секолич. Да видим дали второто полувреме ще ни предостави по-различен развой, по-различен подход от двата отбора. Въпреки че Ботев трябва да бъде все по- и по-настоятелен в предни позиции, но дали домакините от Славия ще опитат да излежат по по-различен на начин. Доста интересни имена и на резервните скамейки. Разбира се, и за това ще стане въпрос малко по-късно. Ивелин Попов сега играе с топката. Преодолява двама съперници. Комбинира с Окаки. Той връща малко по-назад към Чернев. Наш Чернев отново играе с топката. Окаки. Перера. Успя по някакъв начин да прекара топката към Конте. Вече Джеймс Етоо отясно. Ивайло Марков чисти в странично хвърляне. Ивайло Марков стабилен в отбрана. Получи обаче жълт картон през първото полувреме за едно свое позакъсняло, необмислено действие срещу Самуел Акере. Чернев отново за Ботев Пловдив. Пас към Антуан Конте.
Иван Минчев и Владимир Николов, единствените двама футболисти в бяло, които се опитват малко по-динамично да пречат на разиграването от двамата централни бранители. Двойно подаване между Ивелин Попов и Джеймс Ето. Ивелин Попов с центриране, което изглежда опасно, удар с глава, ето го изравняването. И то точно Янис Карабельов успява да вкара гола за Ботев Пловдив. Разбира се, че няма да се радва юношата на белите. Завършва по най-добрия начин прекрасното центриране от Ивелин Попов. Янис Карабельов вкарва за Ботев Пловдив. Струва ми се логичното на стадион Александър Шалманов се случва. Бе изпуснат от поглед. Докато Янис Карабельов имаше две попадения, сега вече те са три на неговата сметка. Реакцията на Славия. Удар на Тони Тасев, рикошет. 2-1 за Славия. Отново Тони Тасев се превръща в герой за белите. Броени минути след като Ботев успя да изравни, Славия отново напред в резултата. Целият късмет на света тук след този удар, който Тони Тасев отправи към вратата на Матвей Игонен. Никакъв шанс за Игонен да реагира. След рикошета още един гол за Тони Тасев тук на този стадион. Седми за него от началото на сезона. Седми тук на стадион Александър Шаламанов. Е, наистина двубоя се превръща в истинско зрелище. Бе оставено страшно много време на Тони Тасев да поведе топката, да нагласи майстора за канарчетата днес. Янис Карабельов също отстъпва своята позиция, да има Мертенс вместо него. Добра акция за Ботев до тук. Мертенс влиза в наказателното поле. Дали няма да пробва удар? Ето го и него греда. Късмет за Светослав Вуцов и Славия в тази ситуация, като от нищото Ботев организира опасна атака, която продължава с нов шанс. Галин Иванов се е върнал, за да изчисти топката. Можехме да станем свидетели на най-красивото попадение в днешния двубой. Прекрасни действия от Мертенс. Е, много пъти сме чували поговорката от дома и стените помагат. В случая от дома и гредите помагат за Славия. Ботев очевидно обаче не се е предал и до последно ще търси нещо от днешната среща. Ивелин Попов. Джеймс Ето. Този път добро подаване. Удар, който е блокиран. Нов такъв от Мертенс. Топката лети в страни от вратата на Светослав Вуцов, който замръзна на място и струва ми се нямаше как да се намеси. Ако Мертенс бе футболистите на Ботев да достигна до попадение, поне до точка от срещата или напротив Славия, съвсем комфортно и спокойно ще успее да завърши и да задържи своя аванс. Предстои да разберем, уважаеми зрители. Перера. Два пъти се завъртя около уста си и намира по добър начин Мертенс. Шанс с Ботев. Резултата е изравнен. 2-2. Втори гол за Георги Никол с жълто-черната фланелка. Струва ми се останаха определени съмнения за засада. Така че изчакваме малко окончателното решение. Към момента обаче изглежда така сякаш. Ботев успява да нанесе късен удар и да стигне до равенството в резултата. Ключово отиграване от Антонио Перера. Никой не пазеше. Дилан Мертенс няма никаква засада в нито една от двете ситуации. Георги Николов на правилното място. Жълт картон за Ерол Дост. И червен картон за Ерол Дост. Втори жълт за полузащитника на Славия. Повторение на ситуацията, при която Ерол Дост атакува много бурно в гръб. До буквално за секунди донесоха двете официални предупреждения за халфа на белите.
Емил Стоев междувременно в игра, заменяйки Галин Иванов. Ботев в атака, в една от последните си възможности да застраши вратата на Светослав Вуцов. Ивелин Попов достига до топката. Продължава да задържа Ивелин Попов. Позабави се малко. Чернев, Перера. Георги Николов играе с топката. Удар на Степунавичус от далечно разстояние. Право в ръцете на вратаря Светослав Вуцов, с което слагаме